Майката природа може да бъде страшна и разрушителна. Има явление като торнадо, което е в състояние да издуха цял град от лицето на земята. Но понякога нашата природа сякаш изпада в откровена лудост. Огнено торнадо от цунами с височина километър и половина, портали към други светове и още много други явления съществуват в нашия свят, чието произход и мащаб не могат да бъдат обяснени. Небето като цяло често поднася уникални изненади. Така през 2018 година в Австрия фотограф е успял да лови небесно цунами от гръмотевичен облак. Това е било много плашещо и омагьосващо. Лично според мен това ми напомня за гасене на пожари от хеликоптери. Напомня ми също за някаква апокалиптична картина, тъй като изглежда сякаш небето внезапно се е отворило и страховитата дупка е бликнала от потоците вода. Това дори прилича на библейската история за глобалния потоп. За щастие в този случай е нямало наводнение, но много вода се е изляло в САЩ. Те са заснели друго необичайно небесно цунами. В този случай е нямало вода, само облаци. С помощта на хеликоптер един от фотографите е успял да лови този кадър. В този случай е нямало дъжд. Той е бил толкова висок, че практически всички сгради са изчезнали в облачните маси. Точков дъжд. За никого не е тайна, че когато вали дъжд, вали на определено място в един район на града. А в друг район времето може да е ясно или поне облачно. А в друг също може да вали. Но понякога дъждът се държи толкова странно, че не е за вярване и вали буквално върху едно нещо, например автомобил. Погледнете как дъждът вали точно върху този черен автомобил, докато останалите автомобили са сухи, а този автомобил поглъща цялата вода. Може би това е намек от небето, а това са кадри заснети в Париж. Може да видим как вали дъжд, но в строго определена точка. Обърнете внимание на тротуара, а останалата част е напълно суха, докато на няколко метра от него има локва. Дори операторът да дига камерата, за да покаже, че никой не налива вода отгоре. Казва, че солта е бялата смърт. Това е логично, тъй като излишъкът от сол може да доведе до много неприятни последици и болести, но бялата смърт не е само самостоятелно и рядко явление. Зимната мъгла, която води до обичайните температурни колебания, приемлива мярка до критични минусови температури. Учените все още не могат да обяснят естеството на тази аномалия и също така да предскажат появата й. Именно това климатично явление не е случайно. Факт е, че поради резките промени не само животните умират, но и хората, ако в момент на понижаване на температурата са далеч от своите жилища. Така през 2018 година жертвите от бялата смърт са станали туристи, които са направили спирка близо до Пилиш. Това е унгарски град. Според очевидци, които са успели да оцелят, те са споделили, че са почувствали странна тревога в душите си, пронизващ студ и някакъв свръхестествен ужас, въпреки че самото явление е рядко и красиво. Виждайки предстоящата зимна мъгла, е по-добре да бягате доколкото е възможно. Гледайки небето, понякога може да видите фантастично явление от облаците. Сякаш излизат някакви светкавици или лъчи, които могат да приемат различни форми. Например, през август 2020 година облаци с корона са били заснети в Алабама. Съвпадение ли е или не? Това се е случило в разгара на пандемията. Всъщност учените все още не са напълно сигурни в причините за възникването на подобно явление, но ключовата хипотеза казва, че слънчевата светлина се отразява или пречупва от малки кристали, отделени на дъждовните облаци. Тези ледени кристали след това се подреждат под въздействието на силно електрическо поле около облака. Ефектът може да се появи под формата на ивици от светкавици на лъчи и, както се оказва, дори корони. Каква ще бъде първата ви мисъл, ако видите зелен лъч в небето, докато сте в или близо до водата? Вероятно ще си помислите, че сте станали свидетели на НЛО или сте видели тест на тайно оръжие. Всъщност зелен лъч в небето, макар и необичайно, е съвсем обяснимо. Това е рядко и красиво оптично явление, което представлява проблясък на зелена светлина в момента, в който слънчевите дискове изчезват от хоризонта, или обратното, в момента в който се появява иззад хоризонт. Жълто-червеното слънце постепенно се появява наоколо. Зелената светкавица изглежда невероятно готина. Дори обикновено торнадо е много зловещо и разрушително явление.
то има модификация на огнено торнадо. Механизмът на работа е абсолютно същият, само вместо ураганен вятър е представен от ураганен пламък. Това рядко явление се образува поради пожари. Горещият въздух от пожари се издига от земята, изсуква се от осите и увеличава постепенно своята височина, в резултат от който се разсейва и има приблизително същият ефект като при източване на вода в банята. Ако възникне огнено торнадо, трябва да се отдалечите възможно най-бързо, въпреки факта, че няма голяма разлика от обикновеното огнено торнадо. Той трае само няколко минути, но това е достатъчно да унищожи огромни площи от гори или къщи. Историята познава фатални последици от големи огнени торнадота. Един от примерите е Лондон през 1666 година и пожарът в Москва през 1812 година. Но знаете ли, че торнадотата имат свои братя? Те се наричат водни торнадота. Как може да разберете подобно торнадо, който не се появява на сушата, а директно във водата? Обикновено е придружено от много мълнии. За разлика от класическото торнадо, водното торнадо трае между 15 и 30 минути и е много по-малко в диаметър и се върти по-бавно, но дори и това му е достатъчно, за да унищожи много по пътя си. Мощните водни торнадота повдигат във въздуха лодки и кораби от морето и най-страшното е, че могат да се запътят и към сушата. Осветителни стълбове. След като излезете навън, може да станете свидетели на един от най-красивите и необичайни природни феномени в историята – светлинните стълбове. Изглеждат невероятно. Това са вертикални светещи колони в небето, появяващи се сякаш от нищото, отстрани. Сякаш някой се опитва да изпрати няколко сигнала в космоса наведнъж, но извънземните нямат нищо общо с това, приятели. Визуалното атмосферно явление възниква, когато отражението на изкуствената или естествената светлина пада върху ръбовете на ледените кристали, които от своя страна се съдържат във въздуха. Източникът на светлина, който е на разположение в близост до повърхността или на самата повърхност на Земята, причинява появата на светлинните стълбове. Ако кристалите във въздуха са плоски, в този случай се образуват атмосферни светлинни проводници, през които светлината от Земята се издига нагоре до красив светлинен стълб. Може да видите това през зимата, главно в северното полукълбо. Може също да видите снежни топки през зимата и това не е творение на децата, които са решили да се направят снежен човек, но майката природа е създала такава красота. Това творение на природата е уникално. Може също така да се намери и в някое провинциално поле. Погледнете снежните рула. Те не се срещат лесно навсякъде, защото за образуването на това метеорологично явление са ви необходими много условия. Времето трябва да е ясно и снегът трябва да е мокър, но в същото време рохкав и пухкав. Снегът трябва да покрива леда, но да не се залепва за него. Температурата трябва да е малко над 0 градуса по Целзий, а вятърът да е точно такъв, че за да може да създава и движи снежните рула, но не и да ги унищожава. Като цяло да видите такъв феномен е истински успех и чудо, и е изненадващо, че когато видят снежни валяци, хората излизат на улицата с фотоапарати, за да имат време да уловят рядката красота на майката природа. Друг необичайен феномен е свързан с снега. Той има много имена, включително пенетентес. Тези снежни шапки приличат на монаси с остри бели шапки. Всъщност върховете на тези снежни ледени върхове отстрани изглеждат все едно някой от Земята е избутал десетки стотици ледени игли, но някои от тях достигат от 20 до 30 метра височина. Обикновено такива гиганти се намират в планините на Андите и на Еверест. Що се отнася до планините, въпреки че изглеждат много готино, те са много трудно изпитание за катерачите, които трябва да преодолеят неудобните препятствия, но за други катерачи, напротив, помагат да се придвижват до върха на планината, образувайки естествени стъпала. Изследванията на този природен феномен се извършват от няколко групи, както в природни, така и в лабораторни условия. Техният растеж все още не е установен и феноменът остава загадка. Някои явления се случват толкова рядко, че е трудно да се уловят на камера, особено когато става дума за светкавични медузи, иначе се наричат спрайтове. Това са ярки светкавици, които се причиняват от електрическите разряди на височина от 50 до 100 км. Самото явление е много красиво, но невероятно рядко. Освен това е почти невъзможно да се забележи с просто око. Може да се фиксира само с помощта на специална напреднала технология, така че през 2020 година
година ученият Стивън Хама е успял да заснеме уникален спрайт под формата на скриптова медуза в Тексас. Той е направил някои от най-редките снимки от 1924 година насам. Когато това явление е било предсказано, на теория специална техника е направила много кадри в секунда, тъй като спрайтовете стоят в небето за не повече от секунди. Спрайтовете се появяват за десетки от секунда и те са много силни светкавици, така че феноменът е много трудно да се улови и е много трудно да се забележи. Ледени кръгове. Ледените кръгове може да не са толкова трудни за снимане като светкавичните медузи, но те не са по-малко редки. Това явление е много рядко. Всъщност от името става ясно. Ледените дискове или ледените кръгове са кръгове от големи дискове лед, които бавно се въртят във водата. Обикновено те се намират в реките. Учените знаят как точно възникват ледените кръгове, но се смята, че те се образуват в вихровите течения, където плочките се въртят само в лед, който постепенно замръзва. Диаметрът на кръговете варира значително. Понякога може да достигне няколко сантиметра, а понякога и няколко стотин метра. И в някои случаи замръзващите езера и потоци натрупват цели колекции от ледени дискове с малък диаметър. Такава живописна експозиция се нарича ледени панти. Между другото, самото явление, макар и много рядко, се среща в страни със студен климат, обикновено в Скандинавия и Северна Америка. Сега знаете къде да отидете, за да видите такива кръгове със собствените си очи.